Обърни го. Защо да го обръща? Обърни го, защото така не е окей. То може само на другата Проба. страна, защото няма да можем да видим... Фак. Така няма да такова. Проба. Я, пусни. Я чак се да ми... Извинявайте, че за досадата, обаче тестваме тук нещо, техниката. Понеже това е нов ап. Тестваме медията. Не, чакай. Това нещо цикли. Я помоли някой просто да напише нещо, да видим дали тук ще ми излезе на таблет. Да, искам обаче да си вътре. Аз съм вътре, ама нещо за цикли. Прощавайте за безпокойството. Тоталното дъно. Айде бе, Владимире, бе! Цикли? Не знам защо. Техниката цикли, приятелчета. Виж нещо се зарез, според мен цикли заради Чакай, пишат хората. Я влезе там да видим какво пишат. Аз този Apple не мога да го... Владо не може Apple. Чакай, тук нагласяме. Излиза. Сменяйте таблета, да, правилно. Излизат ли там? Да, проба. Да, излиза, да, верно, супер. Ето тук ще ги четеме. Добре, чай, сега кой ще ги чете? Юляна, ела бе да видим дали е добър камера. Шумен. Охо, и тук излиза. Идеално. Какво е това сега? Малко сме на чорчик. Как сме на чорчик? Нормално ли виждате или наобратно? Го Юлян, виж тук абсолютно. Ама не, само се забавя. Нека си се бави, но нормално ли виждат? Сега да. Добре. Ама още не е 5 часа. 16:59. Не, бе, без 15. Да, съм звук. Ехо. Захари, идеално се вижда. Бомба е. Благодаря ти, Роберто. Берлин, хайде. Супер се вижда. Чакайте сега. Ама няма какво сега да прекъсваме и в 5 часа, все едно па сме, да не сме новините. Нали? Ами не знам, ако искате па да го прекъснем. Не бе, те в 5 часа, който искаш си дойде. Добре. Давайте, беше на една страна, но се оправи. Къде сте? В Стара Загора. Дай да си кажем нещата, които искаме да кажем на хората, защото има някои неща, които да си малко инфо. Ама аз малко не съм с такова, не съм си взел това. Кое? Инфо. Добре, аз започвам сега с малко инфо. Ние сме си примерно на средата на турнето. Вици иска да кажеш. Чакай, бе! На средата сме си на турнето. И най-важната информация е, че представлението, което трябваше да се състои на 10 в Разград, се отменя. На 10 няма да има представление в Разград по технически причини. Дълго е за обяснение. Закриваш Юлян така, сигурно искат да го гледат хората. Да, обаче аз искам да четеме някакси. Ти си чети, аз искам да кажа. Значи на 10 няма да има представление в Разград. Ако някой случайно си е взел вече билети, там да контактне човека и да си ги... Бургас. Но търсиме нова дата, приятелчета, за Разград и ще си цъфнем. Тук един Георги ни да каже, кажете си и да споменем просто Бургас. Бургас! Така, за представленията... Захари, усмихни се, ако искаш това го обяви усмихнат. За представленията... Добри вчера играхме. Водо, дай някаква система да имаме, бе, братче. Добре, защото те хората пишат много и аз... Хората те ще си напишат. Сега ще кажем и за всички останали градове. Скоро ще пуснем едно леко проучване във Фейсбук, къде да дойдем да играем на есен и вие там ще гласувате, ако нямате против.
Сега за оставащите дати. Има много малко билети за Пловдив и много малко билети за Карлово. Нали? Казаха, че днес за Карлово ще се свършили, майче. Ама да проверят за Значи, Карлово и за Асеновград има малко билети, всичко друго е фул. Нека елате в София на последните ни представления на Да, билети има за Дакота на 13-ти Скопие. в сатиричния театър. Ще дойдем и в Скопие. Трябва да си кажат обявата, бе, човек. Коя обява? Че на 13-ти играеме Дакота, много лека комедия в сатиричния театър в София. А на 12-ти... Не, а на 11-ти играеме Арт. Също има някакви билети. Така че се организирайте там нещо. От 19:30 в сатирата. После ще даваме автографи и ще се снимаме и ще имаме среща с публиката след тия две представления. На Кърджали сме... Владимире! Добре... Какво? Нали се бяхме разбрали да кажем на хората някакви неща? Добре... Не бе, не се карам въобще. Ще ви гледам събота в София. Айде, супер! Берлин, някой ден. Арт е много яко. Радваме се. Добре, какво да кажем, какво исках може да кажем? За това, че на 10-ти пада в Разград, за Арт и за Дакота в София, защото за Спанак няма. Има още малко за Арт и за Дакота. Това са ни последните представления от сезона. Иначе турнето, днес сме в Стара Загора, всичко е пълно. Утре сме в Казанлък. Пълно, няма билети. После сме в Кърджали. Кърджали, ако искате. Какво Кърджали? Ти си нормален. Кърджали сме на 14-ти. Да. Да. Враца... Враца следващия сезон към септември месец. Иво Андонов там ли ще е? Къде? Къде да е Иво Андонов? Иво Андонов... Този път Юлия по-ведър. Юли, няма ли ти малко да кажеш нещо? Аз повече няма да модерирам тази пресконференция аз повече. Във Варна играем на 23-ти в летния театър. Ще бъде чудесно. Може да си вземеш напитка в пластмасова чашка, да си седнеш в летния театър. Ще е много приятно. Миналата година играхме, беше супер. Сега пак 23-ти. И в Плевен на 22-ти пак в летен театър, много голям. Ето аз давам на Юли да модерира пресконференцията. Здравейте, много се радвам, че имам възможност и аз нещо да кажа на тази невероятна пресконференция. Сега Водо ще чете въпросите и ние ще отговаряме, защото Водо много обича да чете и да отговаря на въпроси. Вергов, защо мълчиш само? Нямаше къде да се включа, сега намерих пауза и веднага се вклиних, както забелязвате. Искат в Австралия да се отиде. В Австралия мисля, че може да го организираме, но не знам за кои дати, понеже Водо е много заед. Благоевград на есен с панак с картофи. Да, в Благоевград не сме били само с панак с картофи и ще дойдем. И няма да има нов сезон. Няма да има нов сезон. Най-накрая оставиха към Бургас. Кога ще идвате? Есента! Бургас, есента! Как ще направи такова турне? Много искахме да направим такова турне и в миналите години се правихме по 7-8 дати. Юли, не се ли да ви ще стане лошо на хората от този снимачен процес? Мислиш ли, много ми харесва. На тебе ти харесва, ама те ще им... И най-накрая решихме да си направим много голямо турне, освободихме се за един месец и си го направихме, което в момента малко сме по-уморенички вече днеска, обаче срещата с публиката е супер готина всеки един град. Да, умореничък е, но умореничък е, обаче имаме човек пак ли спукали сме? Да. Значи сега естествено ще излезе в някой допотопно... Не сме спряли видеото. Нов седов на Survivor. Не знам Survivor. Дано има. Майси, тук сме. Пак сме тук. В Добрич сме отседнали в хотела... Аз в Добрич, в Стара Загора, тук не пита дали сме в кой хотел. Не, ние сме в това. Парк хотел Стара Загора. Парк хотел Стара Загора. Благодарим много на домакините, че ни приютиха. Юлиан е най-добрият оператор. Да не го пренебрегате вече. Захари, върни камерата на човека. Брия! Върни на камерата на човека. Брия! Там сме със светлината имаме
проблеми. Вергов Сърчица. опасен. Вергов наистина опасен. Днес ще да напляска един по улици. Пак се почнаха с глупости. Черешките, вече ги хапнахме. Днеска търсихме пак черешки. Ама нямаше. И затова. В черешките се случват някои Забива. усложнени неща. Забива. Не бе. Поздрави от Мюнхен, поздрави от Стара Загора. Ема постоянно имам поздрави от чужбина. Ние трябва да направим международно турне, приятелчета. Искам Една да ви стая изкажа ли голямата спите? тайна. Искам да ви изкажа голямата тайна, че те първа се проектира страхотно задгранично турне. Ау. Добре да казах го, какво? Толкова. През есента тръгваме на втори тур от това турне голямо. Защото имаме много покани от много градове и заради това ще направим проучване къде най-много искат да ни гледат и там ще отидем. Там ще има преференции. Ще се фрасне прозорец. Това не е прозорец. Добре, сега аз малко ще модерирам нещата. Моля, въпроси за Юлиан Вергов. Който го интересуват разни неща, да пита Юли някакви работи. Елате в Мюнхен, очакваме. Махни с това Мюнхен, бе. Захари ще те смажа. Айде кажи, ще те смажа. Айде кажи, Захари, ще те смажа. Ще те смажа! Браво, Захари. Нова постановка подготвяме. Захари Бахаров я подготвя в момента новата постановка. Забива, виж, забива. Не бе, спанак тази вечер. Тази вечер ще дадем един спанак с картоф. Дайте Крайно да не време. заблуждаваме хората. Те питат сериозно. Ние Елате сме в Англия. Не издавай повече нищо. Какво веднага се въртиш? Добре. Айде в Словения. Нов сезон на тя и той те питат хората. Няма да има нов сезон на тя и той или ще има с бастуни. Юлян, що толкова Възрастни. лошо гледаш? Пак ли бе? Да. На Пернишка, това не можа да го проследя. На Пернишка нещо имаше. На колко години е Юлито? Сега ще навърши 46. Среди месец. 46. Забива, да. Тая му тресата. Какво? Ха-ха, сладур. Много стремежи в Юлето. Много. Заве го смени какво? Ама аз не мога да го че. Аз не мога толкова бързо. Ама хора, няма да пишете, четеш всичките пишете неща по-бавно, сега. защото Вало не може да чете толкова бързо. Това, какво да правим на лайфа? Просто четеме какво пишат хората. Гати Нали лайф. да отговарям, иначе какво да правя? Не може на всичките. Франция, във Варна. В 23-ти от 9 часа във Варна в летния театър. Между другото там също вече се продават доста билети, така че побързайте. Мисия Лондон. Няма ли да вкараш тази... Ох, не можа. Цепеняк. Цепеняк. Цепеняк, за кого е това? 46-ти номер за Валя Роси ли Цепеняк, бе? Абе, не ви от 2 лева ли е, питат хората. Не, просто сме с апаратурата на Владо, която, както знаем всички, в областта на интернет е, меко казано, допотопна. Защо, бе? Какво сте в ТТВН? ТТВН... Още не е потвърдено, ще видим. Елате в Казичене, ма ние играхме в Казичене, бе, хора. Къде гледате? Ние играхме в Казичене. В Бургас на есен, Златина. Серес, на 27 сме на Серес. Айде идвайте. Беше жестоко миналия път на Серес, сме на турне и съжаление. Моторчета много ни липсват, а това е положението. Честит сбор. Диана Алексиева, отговаряйте на въпросите на хората, де. Абе, Диана, ще дойда там и ще се разправям лично с тебе. Диана е жена. Захари, много хубав въпрос, между другото. Благодаря ви за този въпрос. Захари, защо по дяволи с розова тениска? Така сме големите машкари, ходиме в розово. Зарко тестостерон. Добре. Такава съм имал, на турне съм. Питя Диана как да отговаряме на въпросите. Тихо, само хаос внасиш, мъкни. Не знам как да отговарям на всички. Прати целувка. И Веднага, вечността ето. не е вечна. И вечността не е вечна, Захари. Да, има още и вечността. Как се става добър актьор? Тук няма кой да ти отговори, тук няма Чакай, да се такива. засили, бе. Добрия се засили да отговаря. Едва ли питате, Владо? Като четеш бързо. Страхотно чакаме във Велико Търново. Бяхме в Велико Търново, може да дойдем в Велико Търново през септември. Габрово. Добре, да не Габрово говори. сме Не ходили. го казвай всичките на глас.
клас, като видиш интересен въпрос, го задавай. Захари, Някой това попита, предишно трябва ли да беше минеш точно. през театъра, за да играеш в киното. Аз това го видях. Не трябва. Знаете ли какво ще направим после на готини въпроси, които са наистина такива към нас? Ще се опитаме да ви отговориме по тях. Имаме си едно момиченце, което ще си тази работа. Големи мечки, розово, нещо. А нека говори Владо, оставете Владо да говори. Ами не ми дава да говоря, тук те са по-устати от мене. Какво да ви кажа? Има какво да кажеш, очевидно. Не. Чакай, ще следа въпросите. Добре. Дай, вземи малко камера. Захари, покажи Те за... така те. Ужасно. Серес, много ни липсват моторчета с Юлян. Тази година не сме карали нито веднъж мотори. Не, аз съм карал нито веднъж, заедно не сме карали. Турне, тала баба. Да ви кажа, честно, много хубаво си прекарваме. Млъкни. Ходим всеки ден. Питат за Ямбол. Ямбол, Ямбол в момента да. преговаряме с Ямбол и в Ямбол през септември ще дойдеме. Първо с Спанак, после с Арт и с Дакота майче няма да можем, защото то е много сложно представление, чисто технически и там няма майче такава сцена. Какво друго? Двамата еднакви часовници ли имате? Не, моя е ето такъв и двата са MotoGP, а на Юлян е ето такъв, ето ако искате да ги сравнете. Но и двата часовника са MotoGP, защото сме супер луди фенове по Вале Роси и по всичките дукатисти. Дови. Не всичките. И кажи още нещо. Не може да ги проследиш. За Видин питат. И въобще в Северна България Да. имаме затруднения, им кажи. В Северна България имаме затруднения, Но правим всичко но възможно. правим всичко възможно. Там искаме да отидем. Чакай бе. Чета тук това какво пише. През там не сме стъпвали в тази част. на Владо, България. защо е побелял? Кой го ядосва? Ядосваме те двамата. Аз съм побелял, защото То времето си минава. Времето си минава и вече аз удъртях. Фризьорката всеки път ми казва процентите, които Тихо. съм. Значи някакъв човек ще му стигнат за Кембридж точките на някакъв изпит. Каза, че не му било тук мястото, но се похвали момчето. Честито! Какво? Ще Че ходи се Кембридж. Браво! Браво, такива неща се чуват. Браво! И всъщност там Монтана, Враца, всичките тези ще направим един тур задължително. В момента събираме градове за септември. Страшно много има, които ни канат и ще искаме да подредим така градовете един след друг и затова ще се допитаме и до вас. Хората, Жалко, които че Валер Роси не е дукатист. той беше, ама... То с този мотор как да стане, братче? Така, някакви моторджийски неща. Добре. Как решихте да направите трите мечки? Трите мечки, ние сме си трите мечки от 15 години, просто един път на едно море. Решихме да направим спанах с картофи, направихме го, видяхме, че хората ни се кефат, и пък ние искахме винаги да правим неща, които на нас ни харесват и само с приятели. И така, после направихме арт, после направихме и си направихме Много трите прекъсва, мечки. много е лоша връзката, казват всички. Така е. Може би трябва малко да го не знам, да го успокоиш. И я като- питай какво да направим. Какво да направим? Юли, позволено ли е да се пуши в стаята? Не е моята стая. А Драгомир Илиев пита, Ето, не. отговорете ми защо нямам приятели. Какво правиш, бе, Владо? Показвам, че майче не е забранено, но... Защо какво? Защо... Човека Драгомир Илиев пита защо нямам приятели. Той защо нямам приятели? А знаете ли, това между другото на Златните пясъци едно момче се снима с нас и ни подари това за селфито. Благодаря му много, че сега върши работа. Датчаните са ни били. Ние много сериозно го закъсахме пак. Дакота кога е в Пловдив? Дакота е много трудна за пътуване и нея най-малко ще я пренасяме из градовете. Не зная. В Разлог ще играем Дакота на фестивала. Всички, които са около Разлог, да заповядат на 29-ти. На 23-ти в Едно момиче Варна. каза, че няма търпение да ни гледа в Разград. Много съжалявам да ти съобщя, че в Разград представлението се отменя. Ще търсим нова дата и ще дойдем в Разград. Обещаваме, че Ама ще няма дойдем да е в сега Разград. на 10-ти.
В Русе, кога ще идваме, ние бяхме скоро в Русе. Да, играхме 2 пъти с Панака в В един Канев ден. център. Иво Андонов ти липсва. Еми, Ама тук си е Захар Чубахаров. За какво ти е? Чичо Заре си е тука. Чичо Заре си е тук, за какво ти е Иво Андонов? Те. Между другото, ние с Юли не сме Селфито спри гледали... да го мърдаш, защото прекъсва, казаха хората. Ага. Между другото, ние с Юли не сме огледали Иво Андонов. Сега ще си го изтеглим и ще го гледаме. Да видим какво път толкова. Е, така казват, задръжте стика. Ага. Ема така па съм само аз. Явно само теб искат да гледат хората. Ето, нещо за Реал Мадрид ни поздравяват. Юлиан много също се радва на Реал Мадрид. Много. Много. Ти бокуците, изядохме ги. Аз па не мога да понасям футбол. Мотори. Много шибан кадър. След всяко представление раздаваме автографи и снимки. А шибан е кадъра след представлението, което си правим селфитата с публиката ли? Не бе, сега е това, което правиш е много шибано. направя. Юли, я ти вземи малко, те похвалих хората. Не знам. А Диана какво отговаря? Диана си правеше някакви шиги. Така. Идеално се вижда вече. Шугър. Така ли? Юлиан Вергов Шугър. е оператора. Пред колко души се случва? Това нещо. Кой пита? Не знам. Не знам. Чакайте аз да чета някакви работи. Какво? Не знам дали ще правят филм под прикритие. Никак не знам. Тенис. И в Дания! О, как искам да ходя в Дания. Дания, върха, ако отидем, ама няма къде. Андонов ли е там? Ми не е Андонов, това е Захари, бе. Това е Захар Чубахаров, бе. Чичо Заре. Спокойно, бе. Стига с той Иван Донов, надухни главата. Стига вече не се вижда добре, ще поудея тук. Иван Донов. Бе, той Иван Донов ни излезна по газовете. Пернишката сцена. Пред 700 души. Браво. Върнете и Захари в кадър. Малко беше в кадър Захари. Да. Тук съм изпържен на прозореца. Чакай да дръпна пердето. Някой има ли да ми развали 50 лева? Все по-забавно става. Да, я малко идиотщини не ни пишат и ние идиотщини да отговаряме. Искате ли специално за вас обчета? Ще запея, ама. Абе, това пак. Нямате ли пердета? Панто Вълчев ми е най-любим. Браво! Панто! Панто Вълчев is the best! Аре бе, не мога, не знам какво. Пушите ли трева? Не! Аз не. И аз не. И аз Тревата не. е за пубертети. И за Ицка. Ти го пак. Владо ревнува от Иво. Ти го пак. Именно. Изобщо Как не добре сте ревнувам. разбрали. Панто Вълчев Поддържате ревнува форма? от Иво. Моля те, искам да обърнем внимание на този въпрос. Какво поддържате форма? Казах ви, Пуснете пердето. Пуснете човека пердето. изяде 10 баклави. 10. Ето така поддържаме форма. Мач, Доста безсмислена пресконференцийка и лайв видео. Не мислите ли? така майче вече по-добре. С еднакви чорапи ли сте? Не. Май не. Ето. Чакайте. Не бе, не сме еднакви. Моите Иво, са жълти. пусни си коса. О, Тук няма нито Иво, нито коса. няма, това не е Иво бе, Иво е брат ми, това е Захари, бе, Захари Бахаров. Да живее дървото на живота. Браво! Появи се на екрана нисък заряд на батерията. Фак, Както знаете, както вече нееднократно споменах, техниката е на Владимир Карамазов. Джон Сноу е някъде към 1,60. Питат колко е Джон Сноу, голям ли? Чакайте, че сега тук го сгафихме. Как му така тя да обижда па? Ох, какво става бе? Чакайте хора, чакайте. Да смени дилъра, казват крас. Кой е наред? Дървото на живота. TV7.
Красен Иванов казва, че на някой му се е видял Сопола. Мъчете бършете Сополите, обаче. И на него му свиде газол. Много, ето, сладури страшно много накъсва. Еми, дали сега? Сега звук ли няма? Ние тотално се разпаднахме, И аз милички. сега, а сега? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре ли? Няма ли някой да се съвлече накрая? Зарко! Иван Донов! Какво? Къде сте? бе? Коя е любимата ви Лица? постановка, в която не участвате? Поздрави на Румъния. Ами на мен е една Юлянка, ето играе козата Силвия, не знам. Козата Николай Силва и Захари играе в една много хубава Старицата от Калкута. Как нещо става? На стената има голям паяк. Това е от Нелио Спанака. Връзката била 6 пък сега, вече не знам и аз. Виждате Значи се. тя ходи напред-назад. Какво мислите за цената на билетчето за градски транспорт? Тук ни фанахте. Не е хубаво да се увеличава с 60 стотинки. Но не му е хубаво да се увеличава. Той не се качва на градски Или транспорт, Урмана но- Визове. Няма да можем да дойдем сега на 10 в Разград. Пада представлението. По технически причини ще дойде на есен. В Бургас също на есен. Любим български филм Оркестър без име. Оркестър биме. Иво има ли пари? Пари. Не зная. Иво вече умря. Той е художествена измислица. И приключи своя Иво Андонов е... Владо, гледаш като дявол. О, той наистина е дявол. Иво Просто Андонов дявол. е един образ. Един образ. Литература. Андонов. Лондон кога? Скоро. Лондон. Канари Уорф. Не се ли чувствате зле да си зададе пак въпроса? Не се ли чувствате зле, когато публиката избухне в аплодисменти само защото някой си е свалил ризата? Мисля, че не. И въобще се чувствам много добре, когато публиката избухва в аплодисменти. А това за Изпей някаква песничка за публиката. Владо, ти си. Моля реката да спре своя бяпа. Нов ще ни вземе от летището в Лондон. Мерси, кръзане. Поне транспорт уредихме. Защото там такситата скъпи. Хитроу. Какви бе хотел? Лутън and... Колко общо има Владо с Панто Вълчев? Забива пак ли? Не, там не забива, тук не забива вече, аз не знам. Тук Господа, го няма. чакай, тук момиче, господа Лутън съм аз. На Лутън. Еми супер. Ама той брат ми е в Лондон и той може да вземе, така че се разпределиме по колите. А за песента никой нищо ли не коментира? Все едно всички се направиха, че това не са го чули или какво? И слава Богу. Я опитай пак с песента. Сега нещо сръбско. Искате ли? Не. Колико са пут. Ама те нищо не... Интересен въпрос от Славчо Лавренов. Абе, Андонов, що причаш на Явор Бахаров, ама кажи честно. Ами хората се забавляват. Не пеш добре, благодаря ти, Моника. Моника, благодаря ти. Къде е брат ти в Лондон? Прекъснало тогава. Май е прекъснало точно тогава. Така ли, бе? Да. Без яхото. Брат ми живее на Канари Уорф. Не я чух, защото прекъсна. Бази го. Дай фолк сега.
Това е актьор. За пак, моля ви хора, моля ви, направете група във Фейсбук Владо Запей. И той ще откликне. Искат фолк. Не, бе, стига стига, глупости. съм си излагал. Чакай сега да видя. Юли, ще има ли пак Никола Савов? Какъв то Никола Савов? Той е образно от тя и той, бе. Какъв то Никола Савов. От това, бе, от Стъклен дом. Той умря също, не е ли? Умря на ескалатора. Не, Да не кажа, че по същия начин като Иван Донов, само че не с снайперис, а просто го застреляха като куче. Умря. В Корема ли? Къде? Го убиха Иван Донов. Да. Ти нали си го гледал? Гледах го. Защо да не си му гледал? Аз харесвам Захари, харесвам и подпикрити. Аз не харесвам мафиотски. Кога ще идвате в Пазарджик? В Пазарджик. На 17. На 17 септември. Спанах Никой не ме с поправи. картоф. Никой не ме поправи. Значи Те не знаят. На 17 юни, а не на 17 септември, обаче никой не ме поправя. Не 17 юни е Пазарджик, а пък Владимире Пеме, човек. Асеновград. Евена казва, че тук в Флорида е лято цяла година. Може една Флорида да ковнеме. Владо, пей. Пей, бе! Връзката е трагична. Да му се не знае тази връзка. Господин Савов е най-великият физик. А това е друга от плеядата образи на Юлиан Вергов ли? Не бе, той е бе от Революция Z. Да. Те беше секси учител по физика. Биляна ни благодари, че я забавляваме. На мен малко тъпичко ми се вижда нашето забавление, което ви осигуряваме. Това е... Заби. Не бе, заби. Добре, да оставим хората на мира. Ще пееш ли? Айде нещо за финал ще ви изпее Владо. Какво? Какво да изпея? Нещо ново, включващо и трите мечки. Да, ще имаме сигурно нови проекти, обаче не знаем още точно какво. Ще ви уведомим своевременно. А вие разгледахте ли ни сайт? Една година го правихме супер готин. Дано да ви хареса, защото мога да не ви хареса. Ама на нас много си ни харесва. Влезте да го разгледате, там ще публикуваме много такива неща, свързани с нас. Какво да таковаме? Какво да изпея? Чакай, че се трудно. Музикални желания. Джубокс Владо. Не бе, ще пееш. Просто ни е много лоша връзката. Засрамваме се и си взимаме бележка. Всички ли това казват? Да, няма и звук. Платете си нета. Тая история. Аз не знам дали това е свързано с Wi-Fi. Няма се става. Ма то... Още сме зелени в тази работа. Да, това все пак не се включваме толкова често. Добре, ние отиваме към театъра, за да играеме спанак с картофи тая вечер в Стара Загора. Останете си със здраве, пак ще се включиме. Аре!